профилактиката е инвестиция в нашето здраве, в нашия пълноценен живот. Лечението е разход. Хормонален проблем, хипофункция на щитовидната жлеза. Накратко само ще мина през симптомите. Просто усещаш се изключително потисък, депресиран, изморен. Просто без видима причина ти си, човек се чувства супер-супер така отпаднал и изморен. Не способен да си върши ежедневните задачи, ежедневните задължения дори в един момент, което е доста неприятно и доста потискащо. В търсене на решение на този мой проблем, аз започнах да приемам продукта. Първото нещо, което се усеща след първите няколко лъжици, това е прилив на енергия. Кои хора идват при тебе? Как се интересуват, нали, от това нещо? Как достигат? Какви проблеми им решаваш по този начин? Проблемите са много. Проблемите са много, с които идват. За съжаление, почти няма здрав човек. Но основно това, което аз съм забелязала от моята практика, най-често срещани са хормоналните проблеми при жените, кожните проблеми при дечицата и не само при дечицата, такива проблеми като екземи, псориазис. Псориазис е бич на днешното време. Просто е страшно е колко много хора се борят с този проблем. Щитовидната жлеза, както споменах, също много проблеми идват, много хора идват с такъв проблем. И разбира се, понеже аз работя основно с жени, другия проблем, който имаме, е отслабването, килограмите. Така че това са няколко така аспекта, които най-често с такъв проблем идват хората. Ирка, всъщност ти как достигна до това нещо? Ми е много любопитно да ми разкажеш малко повече в дълбочина. Какво те провокира да отвориш тази страница? Ами, в повечето случаи ние казваме, че случайно сме стигнали до нещото, до което сме стигнали, но аз вярвам, че няма случайни неща и че всичко, което правим в живота си, по някакъв начин ни води в някаква посока, подготвяни за нещото, за следващото стъпало. И за мен това е един вид следващо стъпало. Разбира се, аз започнах от продукта, търсейки решение на мой личен проблем. Съвсем случайно, приятелка ми праща линк да изгледам едно видео. Аз, разбира се, съм отворена за такива неща. Изгледах цялото видео, започнах да се интересувам малко повече. И от продукта, След като 6 месеца го ползвах, видях какво се случва, видях как работи, върху себе си изпитах ползите от самия продукт. След 6 месеца аз реших, че това може да стане мой бизнес, защото съвпаднаха нещата, пак казвам, случайното не е никак случайно, с раждането на моето бебче. В един такъв момент всяка жена и се променят приоритетите. Вече не мога да се занимавам активно с това, с което съм се занимавала. И започвам да мисля какъв е моя вариант да не оставам социално изолирана, защото, знаеш, това е един много деликатен момент в живота на една жена, особено когато жената е стигнала до някъде в кариерата си, в развитието си. И в един момент оставаш без цялата социализация, без тия контакти. И така след първите няколко месеца след раждането, ти се осъзнаваш и казваш, ох, вече, нали, искам да видя други хора, да съм социална, да имам нови контакти, да си върна предишното си аз. И тези събития съвпаднаха в моя живот и аз просто видях една страхотна възможност да върна своето си аз, да продължа да се развивам и то в нещо, което наистина ми е интересно. Здравето в момента, дигиталния маркетинг навлиза в нашия ден, ние работим по този начин. Личностното израстване тук в нашия бизнес е много важно и то е едно от основните неща. Нали? Човек, когато се развива, се развиват и нещата, с които се занимава. Просто така съвпаднаха нещата, че аз си влязох на мястото си
си попаднах. И така, уж случайно, но пак казвам. Добре, ти спомена преди маничко за ползите всъщност на продукта. Искам да ми кажеш малко повече за твоите ползи в рамките на тези 6 месеца, които в началото е било. Какво наблюдаваше? Какво беше нещото, което ти направи най-голямо впечатление? Първото нещо, което усещаме, когато започнем този продукт, аз ще си кажа, казвам какъв е бил проблемът, хормонален проблем, хипофункция на щитовидната жлеза, което накратко само ще мина през симптомите, просто усещаш се изключително потиснат, депресиран, изморен, просто без видима причина ти си, човек се чувства супер-супер така отпаднал и изморен, не способен да си върши ежедневните задачи, ежедневните задължения дори в един момент, което е доста неприятно и доста потискащо. В търсене на решение на този мой проблем, аз започнах да приемам продукта. Първото нещо, което се усеща след първите няколко лъжици, това е прилив на енергия. Тоест, дори да не съм спала достатъчно покрай бебенцата, знаете, това в първите месеци, първите 3 години, мога да кажа, че не се спи. Веднага усетих прилив на енергия, просто успявам да бъда полезна, да бъда продуктивна в ежедневието си и не само. Нали, с това, с което се занимавам също. Това е най-първото нещо, което се усеща. Енергията. По-висок тонус, повече енергия, човек е по-продуктивен. След това вече започват специално за моя проблем, аз няма как да установя, нали, освен тези външните белези, външните усещането. Освен ако не си направя изследвания, аз няма как да видя, нали, нивата как са на хормоните и така нататък. Нали, след няколко месеца дойде и този резултат, видях за какво става въпрос, че всичко е в норма, балансирано. И постепенно започвах да усещам, че аз живея без едни такива дребни проблемчета, с които бях свикнала да живея. Тоест, плексит, кожата ми стана по-чиста, по-свежа, самото ми излъчване е друго. Аз имаше период, в който аз не излизах от къщи без солидно количество мейкъп. Да, абсолютно. И в един момент, когато забелязах тези дребни, уж дребни неща, но ние просто, пак казвам, ние свикваме да живеем с определени такива проблемчета. Стри след раждането, разбира се, и тези екстреси получаваме, а те почти изчезнаха, нали, след няколко месеца, без външна употреба на каквото и да е, защото аз, признавам си, мързелива съм и така. В това отношение не се грижа много, но вътрешно предпочитам така отвътре навън да се грижа. Понеже каза замързала, значи хората, които са мързеливи, всъщност са най-креативни. Съгласна съм. Съгласна съм. Аз се шегувам, че винаги търся шорткът към нещо. Винаги търся краткия път и успявам в повечето случаи. Добре, всъщност в какво се изразява тази жива храна? Можеш ли малко повече да ми обясниш за нея? Ти даде пример със себе си, но като цяло малко повече да навлезем в състава и в помощните средства, които всъщност така ни помагат, ползвайки тази жива храна. Ами, може би първо трябва да обясня, що е то жива храна. Когато някой каже жива храна, какво да разбираме? Тоест, това е храна, която не е претърпяла никаква термична, химична обработка. Жива храна са зеленчуците. Живата храна е в основата на самата пирамида, ако може така да, на хранителната верига, в основата на хранителната верига. Това е живата храна. Плодове, зеленчуци, те не са претърпели никаква термична и химична обработка. Затова казваме, че и нашия продукт е жив, тъй като той не е претърпял абсолютно никаква химична и термична обработка. Затова, нали, срока на годност е по-кратък. Рядко ми се случва, след като отворим кутията,
Имаме 20 дни да изконсумираме продукт. 21 дни. Скоро не съм виждала хранителен продукт с толкова кратък срок, обикновено са много дълги сроковете. Това значи да е жива храната. Просто един вид да дойде директно от природата, във вида, в който съществува природата, така идва при нас. Ирка, кажи ми всъщност как ти би могла да помогнеш на въпросните хора, които идват с дадени проблеми, които изреди преди малко, така доста голям лист от тях? Първо, правиме една консултация, т.е. аз се опитвам да разбера възможно най-много за това заболяване, т.е. от колко време, дали няма нещо друго, което, т.е. друг проблем, който да се крие за това заболяване. Обикновено, когато идваме с кожен проблем, има нещо вътре, което работи, което не е открито и не му е обърнато внимание. Защото много често ние решаваме, че третирайки външно проблема, било екзема, било акне, ние ще решим проблема. Псориазис също. Но много често има нещо вътре, което работи, което не е открито и не му е обърнато внимание. Да, аз се опитвам да насоча човек къде да потърси. Аз не съм медицинско лице, не мога да поставям диагнози, не мога да правя такива неща, но опитвам се да насоча човека къде да потърси. Съответно, когато решим го насоча към кой продукт да се ориентира, ние започваме една комуникация в целия период, в който той използва продукта. Ние комуникираме. Аз съм до човека, аз съм на разположение през цялото време, за да намерим най-точния начин, защото всяко тяло е различно. Всеки човек е различен. Всеки има различен лайфстайл. Така че трябва да намерим едно индивидуално решение заедно, което е най-добро за човека. В един момент този човек получава личен консултант в мое лице, както се казва, 24/7. Аз съм в разположение, за да през целия процес да намерим най-доброто решение. От една страна имаме страхотен продукт, който работи, и то работи мигновено. Започваме да работим вътрешно, ако е нужно, нали, чрез този продукт, ако е нужно и външно. И така следя процеса, докато човек не се отърве от този проблем, докато не каже: окей, аз нямам нужда от тебе, здрава съм, имам енергия, чудесно е всичко, нали, благодаря ти и така. Но много е важно да се намери причината. Много е важно да се намери причината. Нашите тела са много по-умни от нас. Много често ние не им се доверяваме, но те са много по-умни от нас. Природата е много по-мъдра от нас. Не бива да се лекуваме на парче. Ние сме едно цяло. Тялото ни работи свързано. Всичко е свързано. Наблюдавам те как всъщност обясняваш, когато заговори за това, когато даденият човек ти се обажда и примерно ти казва: аз вече нямам нужда от тебе, и се появи една усмивка на лицето ти. И всъщност тук идва момента да те попитам. Знам, че това е твоя мисия, да ми разкажеш малко повече за това. Защо го правиш? Какво ти дава, какво ти носи това? Погледнато от два различни ъгъла, първо, чрез тези продукти, чрез продукта, ние решаваме много проблеми на хората. Облегчаваме техния живот. Защото е ужасно е в деня си ти да не можеш да се справиш с елементарните неща, да си пълноценен човек, да си полезен на децата си, да си полезен на семейството си, заради някакъв здравословен проблем. По този начин ние решаваме тези проблеми, ние дори ограмотяваме хората, защото здравната ни култура не е много висока, дори ограмотяваме хората как да погледнат върху тялото си, защото имаме насадени изключително много криворазбрани модели, така да кажа, за това
как трябва да се отнасяме към тялото си, как да се лекуваме и така нататък. В повечето случаи профилактика липсва. Когато опреднож до кокала, тогава търсим помощ. Това е изключително грешно. Профилактиката е инвестиция в нашето здраве, в нашия пълноценен живот. Лечението е раз, когато дойде момент за лечение, вече ти човек не е способен да се грижи за себе си, не е способен да се грижи за останалите. Цялото внимание на семейството и, не са, и твоето, и, нали, и нашето внимание е насочено в една посока. Как да оздравея? Добре, но защо се докарал до там? Когато това са основните неща, повишаваме културата и здравната култура и решаваме проблеми. От друга гледна точка, моята мисия от гледна точка вече на бизнеса, защото аз работя предимно с млади жени. Млади жени, които са по майчинство или след майчинство, които търсят своята реализация. Моята мисия е да вдъхновя, да помогна на една, дори на една, само на една жена, да намери своята реализация, да намери своето вдъхновение, да намери своята мисия. Значи аз съм изпълнила моята си мисия, аз съм доволна, съм щастлива и всичките ми усилия не са били напразни. Тоест, помагам на жени да, като мен, да намерят своето място. По същия начин да помагат на хора, да бъдат по-здрави, да бъдат по-щастливи, по-усмихнати, защото това е всъщност, този живот не е за да се борим с проблеми, то е да сме щастливи. Какво си ни подготвила да изненадаме хората, които ще видят това интервю? Знам, че нещо си ни подготвила и е в няколко стъпки. Можеш ли да ми кажеш малко повече за него? Всички ще чудиме какво да правим и как да ограничим ходенето си до хладилника по време на карантина. И започваме да се бориме пак с килограмите. Подготвила съм една програмка, която специално разработихме с специалисти в сферата на спорта и здравословното хранене. Това е програма Detox. Нарекох я Detox 7, защото това е 7-дневна програма с включено меню. Разбира се, включени са и два от продуктите. Готово меню за детокс. Това е един, как да кажа, едно начало на нашия здравословен живот. Тоест, ако една седмица ние спазваме тези препоръки от тази програма, това би ни дало така едни добри навици, би положило основата на едни добри навици в нашето хранене. Подготвила съм един PDF файл, това е самата програмка, за всеки, който желае да направи първа крачка към здравословното хранене и мечтаната фигура, може да се възползва. Супер! Точно тук е момента, скъпи приятели, да оставите под видеото коментар с думата хаштаг детокс или само детокс. Аз лично ще се свържа с вас, за да ви дам контактите на Ирина и тя ще ви предостави въпросния PDF файл. Вярвам, че ще ни е бъде от полза. Всичко, което се касае до нашето здраве, е от полза за нас изобщо в ежедневието ни, като цяло в живота ни. Това, което аз мога да кажа на хората, които са в определена ситуация, това не е крайна дестинация. Това не е нещо, което е там, за да ви спре. То е там, за да ви научи на нещо. За да ви покаже, че вие имате възможността, вие сте твореца, който може сам да ви изведе от тази ситуация. Тоест, един проблем не идва за да ни спре, той идва за да ни научи на нещо. И те няма да свършат проблемите. Ние няма да стигнем до някъде. Ох, прекрасно е. Тук съм на един остров, където няма проблеми, няма нищо, което да ме смущава, няма да стане. Проблема е за да го преодолеем, за да го научим, за да си научим урока, за да се качим на следващото ниво, за да ни отведе, може би, и в повечето случаи да ни отведе точно към нашето призвание. Защото когато започваме нещо свое, някакъв свой бизнес, ние трябва да имаме нещо
отвъд бизнеса. Трябва да имаме някаква мисия, както я наричаме в повечето случаи. Трябва да имаме някаква идея зад самия бизнес. Аз съм започвала бизнес заради самия бизнес, за да изкарам пари. Знаех, че това не е моето нещо, но знам, че това нещо ми е дало, научило ме на много неща, за да стигна аз днес тук, за да кажа, окей, аз намерих своето призвание. И аз дори да съм намерила своето призвание, аз ще продължа да срещам проблеми. Това е, просто живота е такъв. Но ние сме хората, които можем сами да се издърпаме от проблема. Ако се обърнем навътре, ако потърсим нашия творец, собствен вътрешен, защото да си творец не значи просто да умееш да рисуваш, да правиш нещо с ръцете си. Да си творец значи да отключиш своята креативност, да бъдеш творец в ежедневието си, да търсиш и да създаваш това, в което си добър. Върнете се назад. Като деца, вие сигурно сте обичали да правите, имали сте различни хобита, обичали сте да правите определени неща. Аз за себе си мога да кажа в случая, отдавна се увличам от алтернативна медицина, обичам да комуникирам с хората, обичам да анализирам. С дигиталните, така, в дигиталния свят също смятам, че се оправям добре. И в един момент аз срещнах нещо, което беше така събирателен така модел на всичко, което на мен ми харесва да правя. Просто аз ставам сутрин и знам, че искам да го правя. Не си изключвам алармата по 5-6 пъти, докато стана. Аз дори нямам аларма. Имам аларма. Тя е на година и 2 месеца и е в съседната стая. Но това е един друг въпрос. Мисълта е, когато човек намери това нещо, което го вдъхновява, той няма нужда на сила да се кара да прави определени неща. За него не е проблем, че телефона му звъни през 5 минути или получава съобщение през 5 минути. Той просто ври и кипи отвътре. Когато го усещате отвътре, това е пламъка и енергията и огъня, който ще ви кара да ставате сутрин. Ирка, безкрайно много ти благодаря, че се присъедини към нас в Coaching Reel и сподели толкова хубава и полезна информация за хората, които ще видят това видео. Аз също ти благодаря много, Стаси, че ме покани. Беше истинско удоволствие да ти гостувам в Coaching Reel. Искам да пожелая и на теб, и на хората, които ще видят видеото, на първо място бъдете здрави, най-вече бъдете здрави, бъдете спокойни и преследвайте вашия вътрешен глас, т.е. вашия вътрешен импулс. Това е най-правилната посока, която може да следваме в живота си въобще. Бъдете здрави! Благодаря ти! И до скоро! До нови срещи! До скоро.